Тази сутрин искам да споделя с вас пасаж от Йоан 14 глава. If you have your Bibles, you're welcome to turn there. Ако си носите Библиите или имате такива под ръка, чувствайте се свободни да ги отгръщате заедно с нас. And while you're doing that, I just want to share a bit from my life. И докато търсите пасажа, искам да ви споделя малко от моето лично от моя живот. So I've been a Christian for most of my life. През по-голямата част от живота си аз съм бил християнин. And for the majority of my life, I've felt like I've spent it on defense. И по-голямата част от живота си, мисля, че я прекарах в някакъв вид защитно положение. Let me explain what I mean. Нека да ви обясня какво имам предвид. I think for most of us, there's a tendency to think about the Christian life. Мисля, че сред повечето от нас има една склонност и тенденция да си мислим за християнския живот. That it's about things that involve don'ts. Че става въпрос за неща, които не трябва да правим. That we should not think about certain thoughts. Мисли, които не трябва да имаме. That we shouldn't do certain things. Неща, които не трябва да правим. Shouldn't go certain places. И места, на които не трябва да ходим. We shouldn't say certain things. Някои неща не трябва дори да ги изговаряме. And as long as we don't do these things, that Jesus is pretty much okay with us. И докато всички тези неща ги спазваме, Исус горе-долу е доволен от нас. I had a friend whose experience was very similar to mine. Аз имах един приятел, чийто опит е много подобен на моя. But whereas I knew God from a fairly early age, he encountered him much later in life. Аз познавах Бог от доста ранна детска възраст, а той имаше лична среща с Христос по-късно през своя живот. And his experience was still very similar to mine. И въпреки това имахме много общи неща. He initially encountered God and his life totally changed. Първоначално той се сблъска с Исус и след това живота му се промени изцяло. And all kinds of struggles that he had previously had disappeared. И всички трудности, които той имал преди това, изчезнаха. And he was so encouraged by this. И той беше толкова вдъхновен и окуражен от това. But after a period of time, life began to happen. Но след време живота си продължи. And he found himself going back to these old sins one by one. И той разбра, че всъщност започва да се връща към първоначалните си грехове. We reconnected recently, and his question for me is this all there really is? Скоро ние се чухме отново и той ме попита въпроса: това ли е всичко? Is this all there is to the Christian life? Това ли е всичко за християнския живот? It's for these reasons that I think that Jesus actually prefers us to be on offense. Точно поради тази причина и поради отговора, мисля, че Исус иска да не сме само в защитна позиция, ами в атакуваща. I think of verses like in Romans chapter 8. Сещам се за стихове, както в Римляни 8 глава. Paul writes that we are more than conquerors through him who loved us. В 37-я стих Павел казва, че ние ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил. To me, the idea of a conqueror doesn't create a mental picture of someone hiding in a corner. Когато си представя един победител, не си представим човек, който се е скрил в ъгъла и трепери от страх. Conquerors are bold. Победителите са смели. They go out and they conquer things. Те отиват и побеждават и превземат неща. You can't be a conqueror without going on offense. Не можеш да бъдеш победител без да си атакувал. Now, in all of this, I'm not meaning to imply that not sinning is not important. С всичко това не се опитвам да ви кажа, че да не грешим не е правилно. A holy lifestyle is incredibly important. Да водим възможно най-свят живот е важно. But I think that ultimately our focus should be on being a disciple. Но също така си мисля, че ние трябва да сме фокусирани не само върху това да се пазим, но и да бъдем ученици. The Christian life might begin with turning away from sin. Християнският живот, да, наистина започва от обръщането от греха. But it's truly that, just a beginning. Но това е наистина само началото. So let's talk a bit about what a disciple actually is. Така че нека да поговорим малко за това какво означава да си ученик. Matthew chapter 28, Jesus commands all of us to go and make disciples. В последната глава на Матей ни е дадено великото поръчение да отидем и да правим ученици. This is one of the most important verses in the Bible for me personally. За мен лично това е един от най-важните стихове в Библията. And understanding what a disciple is has been critical to my relationship with God. И за мен да разбера и да узная какво е да си ученик е нещо много важно. A disciple is a learner.
Ученика е някой, който се учи, някой, който научава нещо. You can be a disciple of anything. Може да бъдеш ученик на всякакви неща. But in this case, as Christians, we're called to be learners of Jesus. Но в този случай ние сме последователи, ученици на Исус, за да се научим да бъдем като Него. How many of us here, out of curiosity, would call ourselves Christians? Любопитен съм и искам да разбера колко хора тук смятат себе си за християни. By hands, I would imagine probably most of us. Така като гледам, най-вероятно повечето. Well, I hope that for us as Christians then, this begins to make our brains think a little bit. И се надявам като християни, когато правим това, по някакъв начин мозъка ни да се задейства и да мислим по-дълбоко върху нещата. If a Christian is supposed to be a learner of Jesus, Ако християнин е някой, който се учи от Христос, then we need to know what did Jesus actually do. Тогава трябва да сме наясно какво е правил Исус. Last week, Pastor Joro shared with us Миналата седмица пастир Джоро сподели с нас about the hope that we have in Jesus, за надеждата, която имаме в Христос. about the good news that we are saved by faith in Jesus. За добрите новини, за благата вест, че сме спасени чрез вяра. And this is the foundation of the Christian life. И това е основата на християнския живот. But this week, I also want to say that this is in many ways just the beginning. Тази седмица аз искам да наблегна на това, че това е само началото. That Jesus doesn't just want to save us, Исус не само иска да ни спаси, but he also wants to use us. но Той също иска да ни използва. It's not okay that we just stay in the church building. Не е важно само да стоим в църковната сграда. I believe he also wants us to go out and be on offense. Аз вярвам, че Той иска ние да излезем и да бъдем в нападателна позиция. And to do the work which he began, И да продължим работата, която Той самия е започнал, which is saving the world. която е спасяването на света. Imagine that. Представете си го. That God himself, Самия Бог, the I am, аз съм Богът, wants to use you иска да използва теб, to accomplish his purposes. за да свърши своята работа. I hope that's an encouraging but also a humbling challenge. Надявам се това да е нещо, което ви вдъхновява, но също да е нещо, което ни смирява като предизвикателство. And I wonder if some of us aren't thinking to ourselves, И се чудя дали имате мисли в главата си, като what if I don't feel very useful? ако не съм много полезен, What if I don't feel very effective? ако не се чувствам много ефективен. This is a feeling that I've had myself many times throughout my life. Много пъти аз съм имал това усещане в моя живот. And so it's with this background or understanding that I want to turn to John. И точно с тези мисли и с тази нагласа искам да отгърнем на Йоан. Let's start in verse 6 of chapter 14. Ще прочета 14 глава от 6 до 14 стих. I'll read one and then you can read the same verse. Sure, yeah. Verse 6, Jesus said to him, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Исус му каза: Аз съм пътят и истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. If you had known me, you would have known my Father also. From now on you do know him and have seen him. Ако познавахте мене, бихте познали и моя Отец. От сега нататък го познавате и сте го видели. Philip said to him, Lord, show us the Father and it is enough for us. Филип му каза: Господи, покажи ни Отца и това ни е достатъчно. Jesus said to him, Have I been with you so long and you still do not know me, Philip? Whoever has seen me has seen the Father. How can you say, show us the Father? Исус му каза: Толкова време съм с вас и не си ли ме познал, Филипе? Който е видял мене, видял е Отца. Как така казваш, покажи ми Отца? Do you not believe that I am in the Father and the Father is in me? The words that I say to you, I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me does his works. Не вярваш ли, че аз съм в Отца и че Отец е в мен? Думите, които аз ви казвам, не ги говоря от себе си, но Отец, който пребъдва в мене, върши своите дела. Believe me that I am in the Father and the Father is in me, or else believe on account of the works themselves. Вярвайте ми, аз съм в Отца и че Отца е в мен, или пък ми вярвайте поради самите ми дела. Truly, truly I say to you, whoever believes in me will also do the works that I do, and greater works than these will he do, because I am going to the Father. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, делата, които върша аз, и той ще ги върши, и по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца.
Whatever you ask in my name, this I will do, that the Father may be glorified in the Son. Каквото и да поискате в Мое име, ще го направя, за да се прослави Отец в Сина. If you ask me anything in my name, I will do it. Ако поискате нещо в Мое име, ще го направя. Okay, so a little background on this verse. Добре, нека да дадем малко контекст на този пасаж. First of all, this was spoken at the Last Supper. Това са думи, които Исус казва на учениците на последната вечеря. This is some of the last moments that Jesus will have with his disciples. Това е един от последните мигове, които Исус преживява със своите ученици. And ultimately what he's doing is handing over his mission to his disciples. И всъщност това, което той прави е предава своята мисия на учениците, за да може те да я продължат. Remember, his mission is to seek and to save the lost, to save the world. Неговата мисия е да намира изгубените и да ги спасява. So in verse 6, he's actually sharing about his identity. В 6 стих Исус всъщност споделя каква е неговата идентичност. I am the way, the truth and the life. Аз съм пътя, истината и животът. This is some of the first Bulgarian words that I learned, by the way, is back here. Това са едни от първите думи на български, които научих заради тази стена. And so he's sharing about who he is. Така че в този стих той ни споделя кой е той. And Philip actually kind of interrupts this. И Филип всъщност го прекъсва. He says, Lord, just show us the Father. И му казва: Господи, покажи ни Отца. And that'll be enough. That's all we need. И това е всичко, от което се нуждаем, това ще ни бъде достатъчно. Now, this seems like a strange thing to say in the midst of what Jesus was talking about. И за мен това е странно да прекъсне Исус с такъв въпрос. My sense is that the disciples knew that this was a really important moment. Според мен учениците знаеха, че това е някакъв много важен и съществен момент. But maybe didn't fully understand what was actually going on. Но може би нямаха пълно разбиране какво се случва. Regardless, he asked for this one more thing. И въпреки това Филип решава да пита още едно нещо. Show us the Father. Покажи ни Отца. And Jesus' response is really interesting. И е много интересно какво му отговаря Исус. He says, look at me. Погледни ме, виж ме. Now, before I talk about that, I want to just ask, why would Philip ask for this? Преди да продължим нататъка, искам да попитам според вас, защо Филип е попитал този въпрос? I don't know about you, but in my life, I've seen something happen over and over. Не знам за вас, но в моя личен живот аз съм видял неща, които се повтарят отново и отново. Almost every time God's asked me to do something, I always have something I want from him first. Всеки път, когато Бог ме помоли или ме призове да направя нещо, моята първа реакция е да искам нещо от Него в замяна. Sometimes it's a sign. По някой път искам да ми даде знак. God, if this is really you asking me to do this, make this one thing happen right now. Боже, ако наистина си ти, наистина искаш да направя това, моля те, покажи ми еди какво си. God, if this is really you saying this, then I need you to literally audibly say it in my ear. Боже, ако наистина чувам Твоя глас, аз искам да го чуя наистина гласово да прозвучи в ушите ми. For me, this is an ongoing problem. За мен това е проблем, който си продължава. And this is no different for Philip. И според мен ситуацията на Филип не е по-различна. He's asking for one more thing before he actually obeys Jesus. Той моли Исус за още едно нещо, преди да се подчини на Исус. But look again at what Jesus says. Погледнете отново какво му отговаря Исус. He points Philip's attention back to himself. Той насочва вниманието на Филип отново към себе си. He talks about how if Philip has seen Jesus, then Philip has seen the Father. Той говори за това как ако Филип е видял Исус, то тогава той е видял и Отца му. He directs Philip's faith towards Jesus himself. Той насочва вярата на Филип само единствено към Исус. I think he does this with great intention. И мисля, че Исус прави това с много ясно намерение. And the reason is because when we believe correctly, then we can also work correctly. И мисля, че причината за това е, че ако ние имаме правилна вяра, тогава нещата бихме ги вършили правилно. The first step to being a disciple or a Christian is to first see Jesus correctly. Първата стъпка към това да повярваме или да станем християни е да видим Исус такъв какъвто е. But why? Why does it matter how we believe? Но защо? Защо е важно това, в което вярваме? All we need to do is just believe in Jesus and then he takes care of the rest, right? Всичко, което трябва да направим е да повярваме в Исус и Той ще си свърши останалата работа, нали така? I think that our seeing Jesus correctly is the most important work that we as Christians can do.
Аз вярвам, че най-доброто нещо, което може да направим за нашата вяра е да разпознаваме Исус такъв какъвто е. Because how else are we going to accomplish what Jesus talks about in verse 12? Защото ако не го направим, то тогава как ще изпълним това, което ни заповядва в 12 стих? He says, whoever believes in me will do the works that I do. Казва се, който вярва в мен, ще върши делата, които аз върша. And then even greater works will he do because Jesus is going to the Father. И дори по-големи от тях ще върши, защото аз, Исус, отивам при Отца. This is, I think, the most challenging verse in the Bible. Според мен това е един от най-предизвикващите стихове в Библията. Just think about what it actually means for us. Помислете какво значи това за нас. Most, if not all of us, basically just said, yeah, I consider myself a Christian. Повечето от нас вдигнаха ръка и казаха, да, аз смятам себе си за християнин. And yet you can't be a Christian without believing in Jesus. И не можем да бъдем християни без да вярваме в Исус. And according to Jesus himself, if we believe in him, then we'll do the same things that he did. И според Исус, ако ние вярваме в Него, то тогава ще вършим делата, които и Той върши. And so again, what did Jesus do? И отново идваме към този въпрос. Какво правеше Исус? I see him out loving people. Можем да видим как Той излиза навън и просто обича хората. He feeds the hungry. Той дава храна на гладните. He heals the sick. Изцерява болните. He shares a message of hope and love. И Той им споделя послания за любов и надежда. He's bold and proclaims the good news without fear. Той е смел и провъзгласява добрите новини без страх. The list can go on and on. И можем този списък да го продължим много дълго. And I'm constantly challenged by this because these are the same things that I should be doing as a believer. И аз постоянно се чувствам предизвикан от тези неща, защото аз като вярващ ми е заповядано да върша същите неща. And again, I think that if I keep my focus on all the things that I should be doing, I always fail. И I shouldn't be doing? Right, like the things I should be doing. The list of I should be doing this, I should be doing that. Ако се фокусирам върху списъка от неща, с които трябва постоянно да правя, то тогава постоянно ще се провалям. I think of the tension that some people see between Paul and James, the writers of the New Testament. Доста често се сблъскваме и има хора, които много силно твърдят, че е имало някакъв конфликт между Павел и Яков, тези, които са писали посланията. In Ephesians 2, Paul famously says that we are saved by faith alone. В Ефесяни 2 глава Павел казва, че ние сме спасени само единствено чрез вяра. But James seems to have another perspective on it. Но Яков има малко по-различна гледна точка. In James chapter 2, verse 14, he says this. В Яков 2 глава 14 стих той казва това. What good is it, my brothers, if someone says he has faith but does not have works? Can that faith save him? Каква полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, а няма дела, може ли такава вяра да го спаси? And then in verse 17, и в стих 17, so also faith by itself, if it does not have works, is dead. Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. So which is it? Do we work our way into heaven or do we believe our way into heaven? Значи, кое е вярно? Че трябва да вярваме, за да отидем в рая, или че трябва да правим някакви неща, за да идем в рая? When I worked with youth in America, this was a question I heard all the time. How do I get to heaven? Когато аз работих като младежки пастир в Щатите, винаги чувах този въпрос. Какво трябва да направя, за да отида в рая? And actually, I don't think the answer is what most people are expecting. И всъщност аз смятам, че отговорът е много неочакван. I think that usually the question, what do I need to get to heaven, is a misdirection. Самия въпросът сам по себе си е грешен, според мен. Ultimately, Jesus' desire for us isn't just to die and then go to heaven someday. Защото желанието на Исус не е просто да умрем и да идем при Него в рая. That is a part of it. Това е част от цялото нещо. But I also think he really wants us to take some people with us. Но също така силно вярвам, че Той иска ние да заберем някои хора заедно с нас. And so Philip asked the question, Lord, just one more thing. И Филип отново тук пита въпроса, Господи, само още едно нещо. And Jesus lays out this incredible challenge of, if you believe in me, you should do what I do. И Исус му дава това предизвикателство. Ако ти вярваш в мен, тогава трябва да вършиш каквото аз върша. But Jesus is a good shepherd. Но Исус е добрият пастир.
And he doesn't just lay burdens on his followers. И неговата цел не е просто да слага товар върху своите последователи. Let's continue in verse 13 and 14. Нека да продължим в стихове 13 и 14. He says that whatever you ask in my name, this I will do. Казва в 13 стих: и каквото и да поискате в мое име, аз ще го направя. He continues in 14. If you ask me anything in my name, I'll do it. Ако поискате нещо в мое име, ще го направя. В 14 стих. It doesn't seem normal that Jesus would repeat something, but here he kind of does. Тук звучи все едно Исус повтаря едно и също нещо два пъти. Typically, when there's repetition in the scriptures, it's for a good reason. Обикновено, когато нещо се повтаря няколко пъти в пасажите, значи е наистина важно. I think Jesus is really trying to highlight this for his disciples. И си мисля, че Исус наистина се е опитал да подчертае тази част за своите последователи. And here's what I think he's actually saying to Philip. И ето какви са моите мисли относно същността на това, което Исус казва. I believe that Jesus is extending his sonship with God to us. Мисля, че Исус като син на Бога по някакъв начин слага това синовно дело и върху нас. Prior to this, people related to God on the basis of their own good works. Преди това хората поставяха взаимоотношенията си с Бог на кантар в зависимост от това какви са техните собствени действия. Typically, if you lived a good life, you were in good standing with God. Обикновените мисли, които минават през главата, биха били: ако правя добро нещо, тогава Бог ме одобрява. But what Jesus is saying here is that no longer does your relationship with God depend on yourself. Но тук Исус казва: вашите взаимоотношения с Бог вече не зависят от вас самите. Rather, he says that we can approach God on the basis of Jesus' relationship. И че ние всъщност можем да пристъпваме към престола на Бог поради взаимоотношенията на Исус с Бог, а не поради нашите с Бог. This is a totally revolutionary idea. Това е революционна идея. Because it doesn't depend on you and me anymore. Защото нещата не зависят от мен и теб. On your best day and on your worst day, you are as close or as far from God as you want to be. В най-добрия ви ден и в най-лошия ви ден сте толкова близко или толкова далеч от Бог, колкото вие самите пожелаете. Jesus is the great equalizer. Исус е този, който слага равенство. He died that we might have a relationship with God. Той умря, за да можем ние да имаме лични взаимоотношения с Бог. And all of this, according to him, is for God's glory. И абсолютно всичко според Исус е за слава на Исус, на Бог, извинете. Our hope is no longer in us, but now in him. Нашата надежда вече не лежи върху нас, а е положена на Него. And as a result, we are qualified. И като резултат ние сме квалифицирани. If you wanted to go and play professional football, you'd have to train for years and years and years. Ако искате да идете и да играете професионално футбол, най-вероятно трябва да тренирате няколко години. You have to spend your whole life in order to be qualified to be at a certain level. Най-вероятно целият ви живот трябва да премине в подготовка, за да може да бъдете квалифициран и евентуално да играете. But the Christian life isn't like that. Но християнският живот не стои по този начин. None of us are good enough to be a part of the kingdom of God. Никой от нас не е достатъчно добър, за да бъде част от Божието царство. But in Jesus we have everything that we need for life and godliness. Но в името на Исус имаме всичко необходимо за добър живот. And as a result, all of us are on God's team. И като в резултат на това всички ние сме в отбора на Бог. Whether you feel strong or you feel weak, God said, I want you. Без значение дали се чувствате слаб или много силен, Исус казва: аз искам теб. And for this reason, we can actually go on offense. И поради тази причина ние можем да бъдем в атака. So what does this actually mean for us? Какво означава това за нас? Well, first of all, it means that we can go and make disciples. Първо означава, че ние можем да правим ученици. Your life doesn't have to be perfect before you begin to teach other people how to follow Jesus. Живота ви не е нужно да е перфектен, за да може да започнете да правите ученици. The big difference is that you actually have to point them to him and not to yourself. Голямата разлика е в това, че когато правим ученици, ние трябва да ги насочваме към Бог, а не към самите нас. But again, because this is both and, you can also say, follow me as I follow Christ. Sure. Because the relationship with Jesus actually changes us as well as changes others, you can say, come and follow me as I follow Christ.
Понеже нашата вяра в Исус променя нас самите, ние можем да дадем като пример. Виж мен как Бог ме промени и ела заедно да го следваме. Because your life does change even as you're following him, loving him, seeing him. Защото всичко е в процес, докато го следваме, докато вярваме в Него, докато го обичаме, Той ни променя. It means that all of us can share the gospel. Това означава, че абсолютно всеки един от нас може да споделя благовестието. This is such a simple thing, and yet so many people don't know it or don't understand it. Това е толкова простичко нещо, а има толкова много хора, които не го знаят или не го разбират. The gospel is that Jesus died and rose again, and by doing this, we can be saved. Благовестието е това. Исус умря на кръста и възкръсна и поради тази причина ние можем да бъдем спасени. It doesn't depend on me or you anymore, it depends on him. Не зависи от мен и не зависи от теб, а зависи от Него. This is a message that we have to be sharing all the time. Това е послание, което ние трябва да споделяме през цялото време. We can also do things like love people. Можем да правим неща като просто да обичаме хората. We can just live with the freedom that we have in Christ. Можем да живеем свободно със свободата дадена ни от Христос. These are big ideas, but I want to call your attention back to verse 12. Това са много обширни понятия и идеи, но искам да върна вашето внимание на стих 12. How would you live differently if verse 12 were true? Как бихте живяли, ако наистина вярвахте, че 12 стих казва истината? Truly, truly, I say to you, whoever believes in me will also do the works that I do, and greater works than these will he do, because I'm going to the Father. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, делата, които върша аз, и той ще ги върши, и по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца. Again, the question is, how would you live different if this is true? Отново ви питам въпроса, ако вярвахте наистина, че този стих казва истината, как бихте живели? Because I believe that it is. Защото аз вярвам, че е истина. This past week at Fusion, we had a really special thing happen. Тази седмица в Fusion се случи нещо специално. One of you guys, I won't name names, baked a cake for the students. Няма да споменавам имена, но един човек от вас беше приготвил нещо сладко да почерпи учениците. And the students ate it up И то се изяде до последната троха. and loved the cake. И направо обожаваха това, което бяхте сготвили. And while they were eating, conversations were happening all around the room. И докато си хапвахме от това вкусно нещо, в цялата стая се случваха различни разговори. And students, many of whom don't even believe in God, are making connections with people that love Jesus and are a part of the church. И хора, които нямат представа за църквата и нямат представа кой е Исус и кой е Бог, започват да създават връзки и взаимоотношения с вярващи хора. I don't know what your perspective is on baking. Не знам каква е вашата перспектива и вашето мнение относно печенето на сладки неща. I know that to me it's a very difficult thing, За мен е много трудно нещо. which is why my wife is the baker. Ето защо обикновено моята съпруга върши тези неща. But for some of us, I would think, oh, baking a cake, that's not such a big deal. Но може би някои от нас си мислят, да сготвиш едно нещо, да опечеш, не е голяма работа. But the truth is that a cake brought people together. Но истината е, че просто една торта сближи хората. And a cake is changing lives. И една торта променя животи. It might be such a small thing, Може да бъде нещо толкова малко, but it's making ripples of effects. но създава вълни от продължително действие. We can't disqualify ourselves when Jesus has qualified us. Не можем да се дисквалифицираме, когато Исус вече ни е квалифицирал. We can't just say, oh, I don't have the skills and tools that I need, so I won't do anything for Jesus. Нямаме право да кажем, нямам необходимите качества, нямам необходимите неща, за да следвам Исус. If you look at yourself and say, well, I really have nothing that I can offer, Ако поглеждате в себе си и си мислите, аз нямам нищо, което да му предложа, then in many ways you're in a great place. тогава бих казал, че вие сте на едно добро място. Think about what Jesus or what God used to create the universe. Защото помислете върху факта от какво се нуждаеше Бог, за да започне цялата Вселена. He spoke and out of nothing became something. Той проговори и от едното нищо стана нещо. And so I challenge you to bake cakes, Така че аз ви предизвиквам да правите торти, but also beyond that. но също още повече от една торта. Maybe share about Jesus with a neighbor Може би да споделите на ваш съсед за Исус. as you invite them to share lunch someday. Може да ги поканите на обяд, да говорите с тях и да им споделите.
Maybe for you it's starting a new ministry at the church, Може би за вас това означава да започнете ново служение в църквата a Bible study. или библейско изучаване. Maybe it's to actually help lead the church. Може би искате да се включите в лидерството, водителството на църквата. I think ultimately the point isn't me telling you what to do. В крайна сметка не съм тук, за да ви кажа какво да правите. I think ultimately it's about looking at the scriptures Заедно да гледаме в Божието Слово and realizing the challenge of what it is to live for Jesus. и да осъзнаем какво е предизвикателството да живеем за Исус. And as a result, how our lives need to change. И като в резултат на това как се променят нашите животи. And recognizing that in it all, it's all about Him. И да разпознаваме, че във всичко и всичко, абсолютно всичко е за Него. And it's not about us whether we succeed or fail or whatever. И не става въпрос за това дали ние ще имаме успех или ще имаме провал. So instead, use your gift. Използвайте вашите таланти. Do what only you can do. Правете това, което само вие може да правите. Paul describes the church as a body. Павел описва църквата като тяло. A body has all kinds of parts. Тялото има абсолютно всякакви части. But imagine if every part in the body was a hand, Представете си, ако всяка част от тялото беше ръка, or an ear, or a foot. или всяка част на тялото беше ухо или крак. It wouldn't work. Няма да се получи. We need all of us to come together and to do what only we can do. Трябва да сме всички заедно, за да можем да вършим това, което сме призвани да вършим. Whether great or small or anything in between. Дали е нещо малко, нещо простичко или нещо голямо и велико, или абсолютно всичко по средата. How many times have we, I, you, all of us said to ourselves this thing? Колко пъти сме си казвали това? But Jesus, only do this one thing and then I'll do it. Исусе, моля те, направи само едно мъничко нещо, това направи и ще те следвам. The whole time Jesus is saying, I am. През цялото това време Исус ни казва, аз съм. I am the thing that you're looking for. Аз съм нещото, което търсиш. I am the sign that you needed. Аз съм знака, от който се нуждаеш. By looking at Jesus, we can see the character of the Father. Гледайки на Исус, ние можем да разпознаем характера на Бог. And the Synograd belongs to Jesus. И Асеновград принадлежи на Исус. The scripture says the earth is the Lord's and everything in it. В Библията се казва, земята е Божия и всичко в нея. Amen? Амин. Amen? Амин. Right? Okay. So Synograd belongs to Jesus. Така че Асеновград принадлежи на Исус. And he wants to use us to actually make that happen. И Той иска да използва нас, за да стане това възможно. So last question for today. Последен въпрос за днес. If nothing were impossible, Ако нищо не е невъзможно, what would you do? какво бихте направили? If you knew that you couldn't fail Ако знаехте, че накрая няма да се провалите, at anything, в каквото и да е, how would you spend your life for Jesus? как бихте прекарали живота си за Исус? Consider what I've shared today to be your sign from God. Приемете, че това, което ви говорих днес, е знака, който сте чакали от Бог. To believe in him, Да вярвате в Него, to step out in faith, да признаете вярата си and to do whatever that thing is, whether it's great or small. и да направите това, което ви е призвал, независимо дали е малко или голямо. That he's laid on your heart and your heart alone. И това, което Той е положил в вашето сърце, и само единствено там. But I hope you know that you don't have to just take my word for it. Но се надявам също така да не приемате моите думи като свършен факт. I want to share a few verses with you. Искам да споделя няколко стихове. And then we're going to be done. И след това ще приключим. But I hope that you'll hear this as a word from God. Но се надявам това да го приемете като директно слово от Бог за вас. And in some ways his love letter to you. И до някаква степен едно любовно писмо до вас, написано до вас. Fear not, for I am with you. Не бой се, защото аз съм с тебе. Be not dismayed, for I am your God. Не се ужасявай, защото аз съм твоя Бог. I will strengthen you, I will help you. Ще те укрепя, да, ще ти помогна. I will uphold you with my righteous right hand. Да, ще те подкрепя с праведната си десница. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Не съм ли заповядал на вас? Бъдете силни и смели, да не се плашите и да не се страхувате, защото Господ, вашия Бог, е с вас, където и да отидете. Do not be frightened and do not be dismayed. Не се плашете и не се страхувайте.
For the Lord your God is with you wherever you go. Защото Господ вашия Бог е с вас, където и да отидете. For you did not receive the spirit of slavery to fall back into fear, Защото не ни е даден дух на страх, but you have received the spirit of adoption as sons, но сте получили дух на усиновление. by whom we cry, Abba, Father. И имаме Бог, на който викаме Ава, Отче. So fear not, little flock, Не се страхувай, малко стадо, for it is your Father's good pleasure to give you his kingdom. защото Бог се удоволства в това да ви даде своето царство. I am the good shepherd. Аз съм добрият пастир. The good shepherd lays down his life for his sheep. Добрият пастир дава живота си за овцете. I have said these things to you, that in me you may have peace. Казал съм ви тези неща, за да може чрез мен вие да имате мир. In the world you will have tribulation, В света вие ще имате трудности, but take heart, но дързайте, for I have overcome the world. защото аз победих света. Amen. Thank you. Амин. Благодаря.